Здравейте, в това видео ще поговорим малко за това, как вие може да направите вашето видео за финалната задача, която е за българската история от освобождението през 3 март 1878 година до падането на България под комунистическа власт. Само че това, което аз ще направя, че ще ви поговоря за българското възраждане, т.е. за периода преди освобождението, за да ви покажа как може да направите някои връзки, как да минавате през историческите събития, да обяснявате горе-долу исторически процеси, да споменавате исторически личности, какво те са направили, кога са го направили, кога какво се е случило и какво и с какво това е допринесло всъщност за развитието на българската нация през този период. Така че нека да започнем с началото на българското възраждане, което е с написването на История славянобългарска от Паисий Хилендарски през 1762 година. Когато един монах в Хилендарския манастир, след дълги проучвания, написва своята История славянобългарска, с която той иска да накара българите да се почувстват българи, да не се срамуват, че са българи, като по този начин той иска да ги пробуди всъщност и да ги накара да се почувстват горди от този факт. Защото няма нищо срамно. И в своята книга той описва българската история през първата и втората българска държава, описва славните и трагични моменти, говори за българските светци и така нататък. И след това той записва, той всъщност разпространява тази своя книга и първият, който прави препис за тогавашното време е Софроний Врачански. И след това тази книга постепенно започва да се разпространява все повече и повече, достига до все повече и повече хора, които, четейки за българската история, се чувстват горди, пробужда се тяхното национално самосъзнание, т.е. те започват да се чувстват като българи, не се срамуват от този факт. И това така са първите важни стъпки за пробуждането на българската нация в периода на в условията на османско владичество, в условията на управление от друга империя, която има и друга религия на всичкото отгоре, и така нататък, и така нататък. След това се прехвърляме към 1824 година и през целият този период в България се развива търговията, развива се просветното дело, отварят се различни видове училища, които най-вече са килийни, в които децата се учат да пишат най-вече. Търговци пътуват по доста места в Европа, Азия и така нататък. И всъщност хората трупат богатства, стават постепенно все по-образовани, започват да се печатат книги и така нататък. Докато ни идва доктор Петър Берон, и който издава своя рибен буквар. Това е една книга, като нещо между енциклопедия и учебник, в който учениците могат да станат грамотни, да се учат да смятат, да научават мъдри думи, които са казвали хората, как да отговарят в определени ситуации, да научават неща за света като цяло, която книга се разпространява в училищата и така учениците са ставали грамотни и са могли да учат всъщност. И не само те, и други хора всъщност, което е много важно за една нация, тъй като образованието е основата на една държава и на една цивилизация. Колкото по-образовани хора имаш, толкова повече ще се развива една държава, което е изключително важно. И този рибен буквар допринася много за това. След това през 1835 година Васил Априлов основава първото светско училище от модерен тип, т.е. по европейски модел, така да кажем. И постепенно в България се изграждат над 1500 такива училища и читалища също. Започват все повече учители да стават учители, все повече хора стават по-грамотни, по-знаещи. Тук в момента въвличаме обвързваме и профила на ученика всъщност, хората стават по-знаещи, стават по-любопитни, искат да разбират повече неща за света. И всъщност целият този процес се извършва с много средства, които хората са събирали, и търговци, и обикновени хора, събирали са, намирали се хора, които да ги построяват тези сгради, намирали са учители, учебници, чинове, въобще народа се е организирал в много голяма степен и успявал да изгради тези сгради, за да може техните деца да се образоват и по този начин българската нация не само да се пробужда, да става по-образована, да се развива, но и да започне да създава нови и нови неща постепенно и така нататък. И всъщност всички тези хора е важно да знаем, че се наричат просветители, т.е. те просветяват, даряват хората със светлина, което е дума в преносно значение за знание всъщност.
И така на фона на този процес се появява в средата на 19 век Георги Раковски, който казва, че България трябва да се освободи с въоръжена съпротива срещу Османската империя. И тогава това се случва и в много други държави в Европа. Такъв е бил и историческият период всъщност. Но това е друга и много голяма тема. Но въпросът е, че Георги Раковски създава първата българска легия в Белград, в която се записва и Васил Левски. Тя не е успешна. Раковски има много мащабни планове за освобождение на България, които са доста така интересни, но не се случват. И след неговата смърт, Васил Левски наследява неговото дело и той започва да създава комитети в различни градове и села, обикаля по България, създава тези комитети и всеки един комитет трябва да организира себе си, да помислят как да набавят оръжие, как да набавят средства, материали, суровини, ресурси, за да може, когато дойде времето, всички те да се надигнат срещу Османската империя, така да се освободим. Но Васил Левски е заловен през 1873 година и е обесен. Всъщност, това всички ние го знаем, което нанася много тежък удар върху национално-освободителното движение за тогавашното време, но то продължава, защото има много други революционери, които се занимават с тази дейност, като Ботев, Каравелов и много други. Няма нужда да ги Волов, Бенковски и така нататък. Стефан Стамбулов също, между другото, които подготвят априлско въстание, въстание, което избухва през април 1876 година, но то е неуспешно всъщност. Потушено е много така сериозно, много хора умират и страдат от това нещо, но резултата от това нещо е, че цяла Европа започва да говори за нас. Дори до Америка достига информация за това нещо и се започва така наречения източен въпрос, се разгаря и държавите, великите сили обсъждат какво да се прави. Там има един народ, който иска да бъде свободен, случва се тези и тези ужасни неща, какво да прави. И в крайна сметка Русия обявява война на Османската империя. Имайте предвид, че това е поредна война между Русия и Османската империя. Те са водили над 10 войни всъщност. Много, много са воювали. Русия има своите интереси на Балканския полуостров, както и другите държави. Това сме го обсъждали всъщност. Започва тази руско-турска война, която кулминира, т.е. върховият момент е отбраната на прохода Шипка всъщност, в който много българи и немалко руснаци успяват да защитат този проход от настъпващата от юг Османска империя, която иска да премине Стара планина, да отиде в Плевен и в Северна България и там да отблъснат руските войски. Успяваме да го удържим този проход, много жертви се дават, но в крайна сметка ние го удържаме и това е ключовият момент във войната всъщност, от който се определя и нейният изход всъщност. И така на 3 март 1878 година се подписва Сан-Стефанския мирен договор и България всъщност тогава е освободена от османско владичество. И така завършва този период, така завършва Възраждането. Един период на национално пробуждане, на национална гордост, на национално развитие и желание за образование, просвета и икономическо развитие във всяко едно отношение, които се случват. И те изиграват много важна роля за нашето оформяне като нация, повторно оформяне като нация, затвърждаване даже и в последствие и освобождение, което свободата е изключително важна и ние ценим и я притежаваме всъщност до ден днешен. Така че ето това е един пример за това как може да говорите, но не забравяйте, че вие говорите за България след освобождението 1878 година, допадането на България под комунистическа власт. Тоест 9 септември 1944 година. Инструкциите ще ви бъдат обяснени по друг начин. Ние сме ги обсъждали всъщност. Така че ви пожелавам успех. И ако имате някакви въпроси, питайте по всяко време. Аз съм на среща, така че пожелавам ви успех и ще се видим скоро.